Лили, защо реши да създадеш тази маска? Тази маска реших да създам, защото аз съм майка и жена, която обича да се грижи за себе си. И силно вярвам в това, че когато а, създам такъв продукт и дам лицето си буквално, мога да вдъхновя и мотивирам повечето дами, които не обръщат достатъчно внимание за себе си или просто им трябва нещо съвсем лекичко да ги накарат да започнат да се грижат за себе си, защото а, това е нещо, което всъщност всяка една дама трябва да го има, която обича себе си. Ставаш сутрин, слагаш си една маска, нагласиш се с позитивна енергия, с позитивни мисли и денят ти е прекрасен, повярвайте ми. Това е нещо, което мотивира голяма част от моите последователи да започнат да се грижат за себе си, да обичат себе си и всъщност аз като майка искам да дам пример. Това е един пример за човек, който обича да се грижи за себе си и обича себе си.